Здравей, ще ми кажеш ти сега. Здравей, може. Се притесних много. Привет. Демек, ако пише за Зодия Лъв, че мъжа по принцип е егоист, по принцип обича парите, това означава ли, че намалява кръга, стеснявам кръга от обожателки? Не, изобщо. Не? Нали знаеш приказката за всеки влак си има пътници? Ще те вземе. Аз искам да кажа най-напред добро утро и един прекрасен ден на всички зрители. Ще ми извините, че днес малко ще грача. Може би няма да е само днес, и през следващата седмица. Все пак имам глас за предаването и в 10:30 може пак да ми изчезна, както миналата седмица. Веднага ти препоръчвам да гледаш тогава следващия понеделник. Денят е прекрасен, когато ще ни е гост доктор Михайлов, за да чуеш неговите полезни съвети. Благодаря, гледам, използвам ги, обаче нищо не се получава. При мен явно трябва почивка. Виж, нас ще пеем на 3 гласа. Ако искаш да направим така, ще кажем само най-яркото за всяка една зодия. Аз благодаря, че ме щадите. Благодаря. И ще коментираме. Ако нещо ти падне гласа, само ми подай, аз почвам да чета от твоите. Не, няма да ти подам. Сега и да се извиним отново, че хороскопа ще се чете в сайта, защото няма да имаме време и за него, но се надявам, че другия петък вече ще сме в нормалното русло. Започваме с мъжа Овен. Но ще бъда кратка, като имаме възможност да покажем всичко това, което сме написали тук в сайта ни. В сайта, да. Започваме с Овен. Да. Мъжът Овен, подчертавам, че това е хороскоп за влюбени жени. В момента работя върху хороскоп за влюбени мъже. Много скоро ще го има и него. Много ти благодаря. Да. Няма начин. Не мога да ги ощетя. Даже имах много забележки, че съм направила само за влюбени жени, защото в край на кращата мъжете също са влюбени, понякога повече от нас. Но това не означава, че мъжката аудитория сега да не слуша и да не гледа. Мъжката аудитория спокойно може да слуша, за да види кой трябва да бяга от тях и кой. Именно, аз с нетърпение чакам да се чуя моите недостатъци. Мъжът Овен е за вас, ако, съвсем накратко, в родния ви дом ви е потискала безмерната обсебваща любов и грижа в семейството. Ако искате някой да ръководи живота ви, ако искате винаги да сте жена. Бягайте от мъжа Овен, ако искате да сте водещи в отношенията, не понасяте да ви командват, са ви нужни деликатни ласки и нежност, не можете да търпите, че той тича след всяка пола. Гледаме Кърт Ръсъл в момента, много известни мъже овни показваме, така че горе-долу да си представите и типажа. Нали така? Аз, за съжаление, не мога да чета и да гледам, така че ми казвай кого показвам. Ще ги ти подава информация. Мъжът Телец е за вас. Ако мечтаете за спокоен живот, сте икономична жена, искате да ви глезят, сте готови да се любите 24 часа в денонощието, сте верни, обичате да готвите и искате да бъде непрекъснато до вас. Това означава, че мъжът ми е телец, трябва да готвиш, да си домакиня, да си му верен, да му Аз не съм много убеден, защото виждам снимки на Боно, на Дейвид Бекъм, които по цял ден са някъде. Забележи обаче какво пише по-нататък. От мъжа телец никой не бяга. Обикновенно бяга той и все пак бягайте от мъжа телец. Само да покажем, Джордж Клуни е типичен символ на това, което казваш. Ненавиждате еднообразието, харесвате живота в големия град, прането и готвенето не са ваше хоби, не искате да ви следят, верността не е сред вашите добродетели, защото той може да е винаги някъде, но всъщност изисква вярност от половинката си. И ако я хване в изневяра, просто отношенията са до там. Да, виждаме снимката Марк, основател на Фейсбук, който всъщност основа една голяма социална мрежа, където по принцип може да се флиртува безнаказано. Правилно. Мъжът близнаци е за вас, ако ви привлича постоянното общуване с хората. Обичате да разговаряте вместо да мълчите. Обичате да се веселите. Не се впечатлявате, когато ухажва други жени. Ако предишният ви партньор е бил прекалено сериозен. Ето го. Между другото, много политици видях до сега. Пак не мога да гледам. Подавай ми, повярвай ми, като те боли глава, използвай Бойко. Бягайте от мъжа близнаци, ако предпочитате ясните отношения. Не понасяте фалша. Не обичате бърборковците. Не са ви смешни неговите игрички. Страдате от изневерите му. Дразни ви неговия цинизъм. Съжалявам. Не конкретизираме никого. Виждаме изключително много политици. Естествено ти каза бърборковци, хора, които говорят непрекъснато. Царя говореше много, между другото. Аз не може просто да го да схвана кога прави пауза. Царят на мълчание. Разбира се. И кога казва истина.
Както и да Добре, е. по този повод, тъй като и Мавърчето го попита, има ли изключения от тези основни правила? Естествено, че има. Това са само извадки от негативните и положителни качества, но всъщност всеки един човек може да ги промени. И всяка една жена Може би да ги могла да тушира. направи Всяка една така, че жена би нейният могла да близнак мъж направи. да не изневерява, да Всяка речем. една жена може да промени близнака си до неузнаваемост. Това е И не само добра близнака, надежда. и всеки друг Така. партньор. Мъжът рак е за вас ако семейството е най-святото нещо за вас. Приемате за истинско мъжко качество умението да е ласкав. В предишния партньор ви е дразнила студенината и сдържаността в проявата на чувства. Търсите у мъжа грижа и преданост. Прекалено обсебващ мъжа рак, така че си помислете. Ето видяхме как Джордж Буш обсеби Америка за доста време. Виждаме, Ричард Гир. Харисън Форд. Нека да е за мен. Харисън Форд, извинете, да. Сега понеже остарял трябва от младите години. Те са Бягайте приличат от и двамата, мъжа имат рак. холивудско излъчване. Да. Бягайте от мъжа рак, ако мислите, че не сте си поживели. Не сте способни да възприемате за всяка дреболия опаковани с логика обяснения. Не сте готови да създадете образцови отношения с свекърва ви. Предпочитате самостоятелни и независим партньор и не понасяте ежеседмичните семейни сбирки. С родителите. Естествено. Семейството е Естествено. големия идеал на раците, няма как. Но пък има много хора, които ценят това, особено ние Обаче жените. има много хора със съдбовен път петица, родени в рак, които страдат точно заради тази привързаност към семейството. Не могат да си го изпълнят и след това са потърпевши цял живот. Вместо да заминат зад граница, те казват, охам, ако заминам и сега мама, татко, баба, дядо и така нататък. Така че трябва, както казахме, ако си спомняте двамката за подаръците, подходящи Да. за рака, да разчупят черупката и да се измъкнат от нея. Мъжът лъв, аз се чудя, Васко ме гледа с влажен поглед. Може ли първо да насочим камерата към него? Нали? Това е тук. Има Близък, холивудско. колеги, близък. Политика. По принцип аз съм звезда и искам крупни Така. да ме дават. Е, за вас, ако. Даже мен нека да ме скрият така. Изобщо не искам да съм Дай ми там. крупен. Мъжът лъв е за вас, ако. Така. Искате да живеете в богатство и разкош. Може. Искате да се отнасят с вас като с принцеса. Обичате да получавате подаръци. Обичате комплиментите. Обичате властните и решителни мъже. Не търпите безцветните и скучни мъже. Искате партньорът ви да поеме отговорност за вас. Бягайте от Тук мъжа всичко лъв, беше много ако. добре. Защо да бягам? Обаче сега ще започна с едно много неприятно Кажи го изречение. гадното, кажи го. Не се смятате за идиот. Ако не се смятате за идиот, бягайте от мъжа лъв. Мисля, че мъжа лъв има желание до себе си да има една безлична и безгласна жена, която да си мълчи. Точно така. Това не е възможно. Имате твърд характер. Я опитай. Я опитай. Аз само това правя. Не Засенчвам искате те. да сте нечий роб. Искате равноправие. Разбрам ти аз, че не трябва да сключваш никакъв тук професионален делови или бизнес брак. Ама това е за да Ти докажа си седнала пред да ми цяла разбереш. България експериментално, че лъвът може да бъде засенчен. Не търпите думи. Твоята работа е да си красива и мълчалива. Така ли е, Васко? Така е, така е. Господи, горкия Ето ви сега. козирог в къщи. Браво за хубавия хороскоп, който ми направи. Да, обаче истината е съвсем друга. Но няма значение. А ти не знаеш каква е. Знам, разбира се, познавам Валя. Това е човек, който е много умен, чува му се думата, определя нещата. Той само се усмихва. Аз съм зодия Котарак. Не, ти може би си зодия тигър. Не, Трябва наш да може проверя. би не е кралски пудъл. Йорширски териер, моля те сега. Виж сега, какво му е на кралския подел, толкова е хубаво. Ми трябва да е толкова постриган. обичаш. Добре става. Добре, до лъв ли спираме? Моля ви се, жените чакат. Да, зодия Дева. Мъжът Да. Дева е за вас, ако. Главната добродетел за вас е рутината. Не обичате хаоса, обичате отговорните хора, не понасяте плейбойте, обичате икономичните мъже, вярвате във вечната любов и още нещо. Ви е приятно да въвежда ред във вашите шкафове. О, да е жив и здрав. Ето, като го гледам Хю Грант, много подредено момче. Бягайте от мъжа Дева, ако обичате творческия безпорядък, обичате Тя моли се, изненадите, Дева. обичате публичната проява на нежности, постоянните забележки ви ядосват, ви привличат безразсъдните мъже. Тогава бягайте от Тогава мъжете. бягайте. Така. Значи, подредени, предсказуеми, доста чаровни, като гледам и Ричард Гир Мъжът вече. без ние е за вас, ако. Тук не съм съвсем съгласна. Със себе обаче си ли? това са им качествата. Не. Ама, защото ти си го писала. Не съм съвсем съгласна, защото везната никога не гарантира съвсем спокоен живот. Понякога е като дете мъжа везна.
Но въпреки всичко пък може и да гарантира, като попорасне спокоен живот на половинката си. Какво да прави? Качество е, заложено е в знака. Заложено е. Значи, мъжът везни е за вас, ако се стремите към спокоен живот, четете книги за закона и правосъдието, шикът и елегантността са за вас висша ценност. С ужас си спомняте за предишния си любим, импулсивен и самовлюбен. Предпочитате вие да взимате решенията и да поемате инициативата. Това е точно за мъжа везни. Значи, ако жената предпочита да поема инициативата, мъжа везни е за нея. Точно. Ще си го задурка цял живот. Ето сега, веднага олицетворяваме този пример с образа на Слави, който се оказва везна за мое удивление. Той никога не допусна жена до себе си да го управлява, да му дава сега, тук е много относително. Значи той може би допуска, но не е намерил тази, която да властва над него. Все още търси господарката на сърцето и на дома си. Мисля, че трудно ще намери жена, която да властва над него. Защо те да е така? Слави, не се давай! Везната е по показността, но всъщност е много лесно ранима. И понякога е агресивна, за да скрие тази своя ранимост. Не, че го защитавам, напротив. Бягайте от мъжа везни, ако искате да имате до себе си партньор, който ясно и точно формулира всяка своя мисъл. Предпочитате грубия секс пред романтичната любов. Искате да се омъжите единствено за диктатор. Това е бягайте. Да. Така. Мъжът скорпион е за вас, ако смятате, че животът е джунгла, от която излизат само най-смелите и ловките. Ви допада Скарлет от романа Отнесени от вихъра, въпреки че тя въобще не е ангел. С удоволствие гледате филми на ужасите. Любовта за вас е война, а леглото бойно поле и лесните победи са ви скучни. Бягайте от мъжа скорпиона, ако за вас сексът е екзотичен спорт и 2 тренировки в седмицата са ви достатъчни. Това ли не е сексуалната зодия? Сте съгласна с поговорката. Не мога да кажа, че е но... така го формулира. Да. Сте съгласна с поговорката, не знаеш ли да плуваш, не влези във водата. Умереността е основната добродетел за вас. Вашата мечта е да срещнете принца от приказките. Със сигурност не е скорпиона. Мъжът стрелец е за вас, ако обожавате да пътувате независимо къде, как и за колко време. Обичате неочакваните събития. Между другото, нас през тази седмица една вметка ще ни ухажват огнени знаци. Така която почва от утре. Нас хубаво. ще ни ухажват огнени знаци. Аз огнен знак бях. Да. Някакъв намек направи. Не е задължително. Ще те щупа от ухажване. Надявам се, че горе в апаратната няма отново да повторят, че ще те ухажват по-женски. Това се сбъдна, за щастие, просто да благодаря на стрелец. Значи, мъжът стрелец е с вас, ако продължаваме, се наслаждавате на играта с думи, сте романтична натура, сте независима и искате да уважавате личната ви свобода. Колко е червен, бягайте от стрелеца, ако понякога искате да поседите сама в пълна тишина. Ако се боите от суета и неразбиране. Ако искате да водите партньора си за носа. Ако не искате да търпите нечия независимост. Ако искате да сте последната и единствената жена в живота му. Стрелеца не е за вас. Ако брат Пит ми говори, нямам никакъв проблем. Между другото, Уди Алън също. Да. Най-сладкият разказвач, най-хубавото чувство за хумор. Мъжът Козирог е за вас. Ще има и с жената Козирог, не се безпокой, не ме гледай с снега. Това е другата седмица. Не е другата, чакай, трябва ми време, то не става толкова бързо, ако обичаш. Ако харесвате самотата, ви шокира грубата откровенност, се стремите към спокойствие в живота, не понасяте бърборковците, обичате да си блъскате главата над въпроса какво се крие зад мълчанието на любимия човек. Между другото, Козирога мълчи изключително дълго и тежко. И като каже нещо, пък много се чува. Не познавам мъж Козирог. Явор Попов, какъв е да му се нарича? Знаеш ли, ти продуцент. Нашия продуцент? Да. Той не... Да. Той днес каче. Дори както днес има рожден ден. Да. Сериозно? Да, тихо само. Да не чуе цялото. Ние сме подготвили една изненадка. Има изненада за него. Добре. Така, и коя зодия бяхме стигнали? Козирог. Бягайте от мъжа Козирог, ако обичате, не сме прочели. Да. Ако още не сте решили да се предадете в нечия власт, не знаете как да постъпите с упорития мъж, предпочитате бурен сексуален живот. Обичате мъжете с добри обноски, перспективата да бъдете с един партньор ви навява тъга и предпочитате да са няколко. Козирогът не е за вас. Мъжът Водолей е за вас, ако сте идеалистка. Обичате независимостта, не понасяте ревниви мъже, мечтаете за любовника приятел, обичате искрените мъже. Бягайте от мъжа Водолей, ако не ви се случат поучения.
предпочитате мълчаливите мъже. Не ви устройва платоничната любов, в партньора ви дразни вечното възхищение, смесено с завист по отношение на по-успелите от него. И най-малко е за Риба. Но така се е случило, като негативи, защото при тях е предимно емоция и оплакване. Мъжът Риба е за вас, ако ви увлича романтиката, обичате впечатляващите мъже, не обичате властните мъже, изпитвате потребност да се грижите за някого. Отново, горките жени. Бягайте от мъжа Риба само ако, едно единствено условие, се чувствате така изгубени и неуверени в света, както и той самият. Да, много точни неща каза наистина. Това беше всичко и можех да съм още по-точна, но за да съм още по-точна, трябва да си дам 2 месеца и да се занимавам само с това. Трябва да си дадем сметка, че някъде може да сме разбили нечии сърца, като се чули тази информация, но но не мисля това е за така, добро. защото това са качества, които биха могли да се променят. Така че няма абсолютно нищо добре. фатално. Това казах и ми в началото. Да. Че има зоди, които са по-склонни да обсебват, които са по-зависими от семейството, които пък искат повече да изневеряват. Хубаво е да знаят Но нашите това не зрители. означава, че мъжете трябва да се оправдават. Аз съм скорпион, не Всичко мога е да се поправимо. Така, и да кажем на Васко, Да. понеже той днес празнува имен ден, честит имен ден. Да. И На не Патрик. дей да отнемаш думата на Ива в ефир. Аз ще следя. От понеделник до четвъртък и в петък ще ти кажа колко пъти си го направил. Добре, ти ми каза сега, че и предстоят Огни и Зои да ухажват. Да, но Какво не да трябва направя да й отнемаш думата. Ухажването не означава отнемане на дума в ефир. Благодаря за хубавия Дали съвет. разбра Не какво бъркай на мен. казах? Разбрах. Дали го чу, дали му Чух. влезе в душевността? А един съвет към мен да кажеш как да се оправим с този лъв. Насаме.